السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आज का जुमा आमीन. इस नए साल 2015 का पहला जुमा है. Dnešния петък, नए साल की मुबारकबाद. това е първия петък на 2015 година. Различни хора са ми писали от различни места и още продължават да пишат факс също, че Азур честита нова година на вас, на всички да е честит нова година, но същото аз това също ще ви кажа, че един на друг да казвате Мубарак, честит нова година, тогава ще имате полза, когато ние да провериме на себе си, че предишната година, 2014 година, ние колко сме изпълнили нашето обещание, че ние сме ахмедици и сме обещали, че тази година ние какво трябва да правиме, да разбереме нашия отговорността и миналата година и за тази година. И ние трябва да решиме, че новата година, 2015 година, за нашите обещания да има активността и труд, да трудиме и да бъдем активни в новата година. Това е много ясно, че като ахмедици ние, какъв отговор ни е дадено, какво задължение имате, това тогава ще изпълниме, когато ще вършиме добри дела, но добри дела какви нива има, до кой степен трябва да има нови добрите дела. Всеки този човек, който влиза в Ахмедия джамаат, в общността на Ахмедия, или той е ахмедиец, това Хазрат Масих Мауд алейхиссалам сам ни е обяснили, сам ни е казали. И сега има нови средства пред нас и нова технология има пред нас. Всеки един човек от нас най-малко в година един път обещава пред своят халиф, че на обещания Месия, каквото ни е казали, че да постигнем на тези степени и тези нива. Хазрат, той ще един път в година, веднъж в година, един път той обещава пред своят халиф,
че той ще постигне на тези нива. Хазрат Масих Мауд алейхи салам, обещания Месия, основател на джамата Ахмедия, в условието на беят, може те са само 10 условия за беята, но като един ахмедиец, който отговорността има, това като ако да взимаме, че какви отговорности имаме, задължението, това са почти 30, ако най-голямото да избереме от това. Значи ние, ако искаме, че да нова година с радост ти да преминава, тогава трябва да разберете това, иначе ахмедиец не е това, че аз съм разбрал смъртта на Исус Христос, на Хазрат Иса, или идващия обещания Месия, аз съм вярвал и вярвал съм на него. Това не е достатъчно за един ахмедиец, че само това да вярва и да знае доказателства за религията. Да, това е първата крачка, но обещание Месия желая от нас, че ние дълбоко да влизаме в добрините и да разбереме добрините, тогава да изпълняваме, тогава да вършиме добрини. И от лошите дела ние така трябва да припазиме, да бъдем далече от това, когато човек от някакъв хищник звяр гледа и бяга от него. И тогава не само, че ще имаме добра промяна в себе си, даже ние ще промениме и света също, и света ще бъде близо до своя Създател. С малко подробности, като запомнете, днес ще ви обяснявам. Това припомняне, тези неща е много задължително. Нашите условия за бед трябва да има постоянно пред нас. Първото, което обещание Месия, основател на джамата Ахмедия, ни е казали, че те трябва да припазиме от ширк. Значи трябва да не сравняваме други богове сред на Аллах. Един ахмедиец трябва да, когато той прави бед, когато той обещава, тогава той трябва много далече да бъде от ширка, значи да не се сравнява с Аллах други богове. Как е възможно един неверник да вярва на Аллах, да изпълнява думите на Аллах? Хазрат Масих Мауд алейхи салам, за каквото ни обръща внимание, той не е, каквото ни иска да посочи, това не е открит ширк, това е скрит ширк, значи скрито сравнение с Аллах. Той на нас ни изяснява едно място, че едно Божие не означава само това, че от уста да казвате ла илаха илаллаху Мухаммаду Расулуллах и в сърцето имате хиляди идоли. Този човек, който за своя някаква работа или някаква измама или някакви планове прави, сравнява с Аллах или уповава на някой човек, който трябва, както трябва да уповавате на Аллах, или на себе си, мисли много важен, както трябва да мисли на Аллах, или на себе си оценява, това е всичко. Той има много идоли. Идоли не са само тези, които са правени от злато, от сребро, от камени и на тях пред тях се покланя. Всеко едно дело, който се прави велик или важен, както трябва да прави Аллах, велик и важен, тогава това всичко е ширк, значи сравнение на Аллах. Ние трябва да проверим на себе си, че миналата година дали ние сме уповавали на нашите планове, на себе си, на светските средства и тези неща ние само сме
като средства сме използвали и уповавали сме само и само на Аллах и сме търсили от Аллах блага и помощта от Аллах чрез тези средства, или сме уповавали на тези средства или на себе си. Като да бъдете справедливи към себе си и да проверите, че вашия бед какъв е. Това много ясно ще ви даде отговор вие сами на себе си. После има, че няма да се лъжа и никой разумен човек няма да казва, че лъжата е добра и аз искам да се лъжа. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, основател на джамата Ахмадия, е казале, че човек когато няма собствения интерес, не иска да лъже. Значи, ако имате някаква полза на своя интерес, тогава човек опитва да се лъже. Но добрия морал и добър характер това е, че своята душа, своето богатство, своето уважение, ако има опасността, и пак не трябва да лъжеш и никога не да забравяш от истината. Лъжа и истината тогава се разбира, кога има някакво изпитание или някакъв проблем. Когато има загуба за своята полза, тогава пак да бъде справедлив и да не лъже и да жертва на своето лични ползи за истината. Сега в тези европейските държави хора идват да емиграция, но въпреки много пъти аз казвам на тях, заради адвокатите те лъжат и лъжлива история пишат и после пак са отказани от статута. Тук също аз и в света нашите има комисия от джамата, тези, които идват за имиграция, имигранти, които идват, те помагат на имигранти и на тях посочат, че как трябва да работите и към кой адвокат и те, които съветват към статута. Много пъти така е станало че управителен на комисията ми е казале, че еди кой човек затова е отказано от имиграцията, не са дали статут, защото много голяма лъжа е било в и също това Аллах Тала е забраниле и заедно събрале лъжа и ширк, значи сравнение на Аллах и лъжата са много голями грехове и също така, че да получават помощ от държава или Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, че лъжа също е един идол, че който лъже, той не уповава на Аллах и такъв начин трябва да проверите на себе си и също така е казали, че обещавайте, че вие ще припазите от любодействие, че да не любодействате, значи бъдете далече от тези програми или от неща и от пътища, където може да имате малко съмнение, че ще вършите такива неща. Сега има интернет, телевизия, такива безсрамни филми или програми има, когато човек се отваря, който е зана или любодействие на очите и на ушите и също така води към греха и също води да се развалят семейни отношения. И също пишете, че целия ден седат жените пишат, че наши мъже целия ден гледат мръсни филми на интернета и някои мъже пишат за своите жени. И после какво случва?
разделя, развод се случва в тези или заради тези мръсни филм стават по-лоши от животните. Ахмедийското общество е припазено от това. В много рядко може някъде да има такъв човек. Няма в джамата такива хора, но ако да сте в този общество и искате да припазите на себе си и не се трудите и не се опитвате, че да припазите, тогава не може да имате гаранция за чистота, за това трябва много дълбоко да мислите, че още едно обещание това има от нас, че да поддържате очите надолу, че да не гледате чужди мъже или мъже да не гледат чужди жени. Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям е казали, че огън е забранен за този око, който няма да гледа на тези забранените неща и ще наведе. Обещания Месия ни е казали, че на нас ни е казано, че да не гледаме чуждите жени и на техните красоти да не гледаме, от тялото красота да не гледаме. И така също някога, ако някога ако се случва, Аллах иска, че нашите сърца и нашите очи да бъдат пречистени. Затова той ни е даде това прекрасно учение и той ни е казали, че исламската религия на всяка жена и на всяка мъж е казано, че да забулвате както на мъже, така и също жени трябва да се забулват и мъже. И това също е заповед, че поддържате очите надолу, и на мъжете същия заповед, и на жените същия заповед. Ние трябва да средоточиме, че доколко ние изпълняваме тези заповеди, и също той е взеле обещание от нас, че от всекакви лъжливи неща ще припаза на себе си. Ако излизате от границите на Аллах, това означава раздор или Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, пратеник на Аллах, е казале, че ако вие казвате обидни думи или псувния, това е раздор. Обещание Месия ни е казале от Корана личи, че преди неверието трябва да наказвате на раздорник. Защото този, който мусулман прекрачва границите и обижда на Аллах или подиграва с свещените места и вече е потънали в святския живот, тогава Аллах Таала Халаку и Чингис Хан са унищожили такива мусулмани. И сега също е състоянието на света на мусулманите. След това още едно обещание взеле обещание Месия от човека, че няма да бъде жесток. Жестокият човек върши много голям грех. Ако не е справедливо да отнемате на някои права, това е много голям грех. Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, когато са попитали от него, че кой грех е по-голям, кой жестокост е по-голям, и той казали, жестокостта на това е голяма, че който от своят брат може да взима няколко една педа земя да взима от своят брат, или един камък, който той с насила е взеле, или тогава под тази педа, който земя ще бъде, това ще бъде проклятие в неговата шия,
И това ще бъде на съдния ден проклятието. Аллах знае, че под почвата колко земя има дълбока долу. Това е много нещо страшно. И тези хора, които в делата заради своите лични ползи отнемат на правата на хора, те малко трябва да мислят. И също така, още едно обещание Месия е взеле, че няма да измамиме. И нивото на че да не измамате на този човек, който е измамилен на вас, на него също не трябва да измамите. Това са нива, където трябва да ние да постигнем. Няма това не е оправдание, че еди на кого аз съм взел нещо, защото еди кое време той е измамилен на мен или е взел от мен нещо без моето разрешение за своите права. Трябва да отивате в съд или в каза, който съд е в джамата. Ако другия човек другата група не е ахмедиец, и ако джамат ви казва, отивайте в съд, но без да мислите, че някакъв начин ще измамате, защото това се тресе основите на вярата на един праведен човек. И също така има, че във всекакъв раздор ще спаса на себе си, не за своите, не за чуждите, че ще бъда далече от всекакъв раздор. Тези, които чужди са, които не са мусулмани, които Хазрат Масия Мауд ал-Ислам ни е дали учението, какво е това? Тези хора, той е казале, че тези хора, които остават на вас на сами и отделят от вас, че вие сте влизали в джамата на Аллах, който Аллах е създале, с тях няма да воювате, за тях да се молите, че аз съм изпратен само заради това, че постоянно да ви предупрежда, че за всекакъв раздор и интрига и къвги да бъдете далече, и когато ви псуват, вие да мълчете, и когато ви правят лошо, вие с добър начин отговорете на тях, отговор дадете, и когато те ви обиждат, вие любезни думи да казвате. Когато аз слушам, че еди кой човек е от моя джамат и е карале с някой обиждале, аз въобще не харесвам неговото това дело. И Аллах също не желае, че в джамата, която е пример, Аллах е създале пример за света, че от техните членове да бъдат такива, които не се боят от Аллах. Значи нето с своите хора, нето с чуждите хора. Ако от нас тези хора, които не са добри към своите съпруги, или които не са добри към братията си, или които в обществото не са добри, те трябва да гледат този съвет на обещания Месия. Тогава тези, които оплаквания идват пред мене, много малко оплаквания, тогава ще намалят тези оплаквания, ако човек да наблюдава на себе си. Още едно обещание, това е взело от нас, че няма да бъдете избухливи или няма да говорите срещу джамата или срещу власт или срещу държава. Хазрат Масия Мауд ал-Ислам ни е казали, че трябва да бъдем отдалече от тези неща, че да бъдете избухливи и отказвате, и всичко трябва да изпълнявате на държавата и на властта, освен който ви забраняват от вашата религия. Друго всичко трябва да изпълнявате и не трябва да разрушите законите на държавата или тези неща да не вършате, които да се накара на други хора, че те да бъдат срещу държава. След това той е казал, че от своето желание
да не бъдат над вас вашите желания, че трябва да имате контрол върху себе си, както съм казал на телевизия и на интернета. Много шансове има на телевизия и на интернета. И също интриги, къвги също стават заради това, че човек няма контрол на себе си. И най-малко, дребните неща, които накарат на човека, че да избухва или да се нервира или да се ядосва, трябва да имате контрол на себе си. Това е едното от задълженията на ахмедиците. И след това той казал, че както се влезнали в джамата, в Ахмедият, вие трябва да изпълнявате на този заповед на Аллах, че трябва да спазвате 5 ежедневни молитви с всичките условия. 10 години, когато дете става, той е задължен да прави 5 молитви, 5 намаза. И родители трябва да наблюдават, задължени са родителите, че да наблюдават, че техното дете прави ли е намаз или не. И тогава може да има, когато родители сами да спазват молитвата. Много оплаквания има, че нашите родители не правят намаз. Или жените казват, нашите мъже не правят намаз. Деца какво пример взимат от родителите? За мъжете 5 пъти ежедневна молитвата, салат, с всичките условия, това означава, че в джамия да отиват 5 пъти на ден, освен когато са болни или някакъв важна причина, когато има. Важно, ако така да имате, тогава нашите джамии ще бъдат пълни с молителите. Не, ако само и само тези хора, които има пост някакъв в джамата, тогава пак ще има голяма разлика, че в нашите джамии ще има много хора. Много пъти съм ви казал и още трябва да се обръщате внимание за това. Система на джамата и тези организации, които са под организации, трябва да се обръщат внимание. Хазрат Масих Мауд алейхи салам, обещание Месия, е казал, че който човек иска да отбягва от намаз или не иска да прави намаз, тогава той е какво е повече от животните. Той и животните няма никаква разлика. Ахмедиците трябва много да внимават да спазват молитвата редовно и също той е взели обещание от нас, че трябва да праваме тахаджат намаз. Тахаджат намаз е среднощна молитва, преди сутришна молитва. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казал, че вие трябва да правите тахаджат намаз. Значи преди сутришна молитва има една молитва, това се казва тахаджат намаз, среднощна молитва, защото това са така правили са праведните хора, любими хора на Аллах. Хазрат Масих Мауд алейхи салам, аз мисля, че е писали, че това са правили, така са правили праведните хора и това се накара, че вие ще бъдете далече от греховете и ще бъдете припазени от телесните болести. И не само това е духовно лечение, това е и телесно лечение. Хазрат Масих Мауд алейхи салату ва салам, основател на джамата Ахмедия, е казале, че нашия джамат трябва задължително да прави тахаджуд намаз, значи преди сутришна молитва, една молитва има да прави, който не може повече, може да правят само 2 ракат намаз, защото той ще получи шанс той ще прави дуа. За това време има много важно време, че когато Аллах приема молитвите. Едно много ценно време има за приемане на молитви. След това той е казал, взели обещание, че ние трябва да праваме друд на Хазрат Мухаммад салам, значи да хвалиме. Хазрат Мухаммад салам е казал, че кой човек един път ще прави друд на мен, Аллах Тала 10 пъти ще бъде милостив към него, значи 10 милостиния ще получи.
И това е много задължително в нашия ежедневен живот, че да праваме дружрив. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали, че дуата спира между небето и между земята. И докато няма да правиш друд, Аллахума салли, Аллахума барик, нищо не отива на небето. Спира между небето и между земята. Още едно обещание ние това праваме, че истигфар ще праваме, значи ще търсиме прошка, ще покайваме. И който човек ще лепи с истигфар, който много истигфар прави, много търси прошка, Аллах Таала на него прави възможност, че той е във всекакъв трудност и всекакъв проблем да излиза. И на него всекакъв проблем Аллах Таала разрешава и улеснение създава за него. И Аллах Таала такъв начин на него дава прехрана, че който няма даже представа, че как пристига на него това прехрана. И Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали, че има и такива хора, които знаят, че какво е грех. Но има и такива, които не знаят, че какъв е грех. Грех какво е. Затова Аллах Таала е дали една система, един план, че човек винаги да покаява и да търси прошка, истигфар да прави. Той трябва да знае, той дали да знае или да не знае за греха, той трябва да прави истигфар и ние трябва да разбереме това важно обещание. И също това е зеле обещание, че трябва да припомниме милостите на Аллах, блага на Аллах, който Аллах Таала ни е дариле. Най-голямото това е от благата на Аллах, че той ни е дали възможност, че ние сме ахмедици, ние сме вярвали изпратения обещание Месия от Аллах. Ако това да знаеме, тогава с обещание Месия, основател на джамата Ахмедия, ще имаме силна връзка и тогава винаги ще трудиме, че да поправиме по-силна връзка винаги с него. Всеки ден да напредваме в нашата връзка и също това е обещание, че ще възхваля на Създателя си. Хазрат Мухаммад саллаллаху е казали, че всяко важно дело, ако почвате, освен да хвалите на Аллах, без да хвалите на Аллах, няма да има някакъв напредък и беркет. Хазрат Мухаммад саллаллаху е казали, че който не е благодарен на малкото, той не е и благодарен на повечето. И който не е благодарен на хората, той също не може да благодари на Аллах. И за това хвалете на Аллах, похвалете на Аллах, че вие също трябва да бъдете благодарни на създанието на Аллах. Също ние сме обещали така, че няма да вредиме никакъв начин създанието на Аллах. И също сме обещали, че най-вече на мусулманите ние няма да вредиме от нашите нерви, от нашата колкото е възможно да простиме на мусулманите. Но ако някакво основание някой много е прекалиле и заради поправане на неговия грешка, не заради своя инат или своя гнева към него, тогава може да дадеме, не че да наказваме, трябва да казваме на системата, трябва да съобщаваме на системата, ако искате да поправите, защото наказание или поправка може да прави системата. Не трябва да отмъщавате сами за своето неща. Трябва да бъдете мирни и покорни и също това сме обещали, че всека ситуация ние ще бъдем вярни на Аллах. Може радост и тъга винаги ще бъдем свързани с Аллах и винаги ще уповаваме на Аллах. В един хадис има, че Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е казали, очудвано е делото на един мусулманин, неговите всички дела са носят беркет за него. Това е само е свързан с праведен човек, с момент. Ако той получава някакъв радост, някакъв беркет и блага, той е благодарен на Аллах. И това благодарност
на Аллах още повече Аллах му дарява с блага и беркет. И ако той има някаква беда, някакъв проблем, някакъв болка, тогава той е търпелив. Заради това търпение Аллах винаги на него възнаграждава, защото той изпълнява заповед на Аллах Таала за търпение, че момент трябва да бъде търпелив. Винаги всекакъв начин да тичаме към Аллах. Това е делото на един праведен, един вярващ човек. И когато така ще бъдеме, тогава ние може да казваме, че заради Аллах Таала всекакво унижение и всекакви обиди и всекакъв проблем може да търпиме и никога няма да обръщаме гръб към Аллах. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, че тези, които са мои, те няма да делят от мен. Те няма да бягват от мен. Нето заради проблем, когато са в проблем, в беда. И нето когато небесни бедствия има. Те няма да отбягват от мен. Значи ние заради Аллах Таала сме вярвали на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и ще бъдем свързани с него и ще имаме силна връзка с него. И ако имаме някакви унижения или проблем, това е нашето обещание, че няма да делиме от обещание Месия. И също това има, че ние няма да изпълняваме традициите, светските традиции. Хазрат Мухаммад саллаллаху е казале, който за религията някакви такива традиции изпълнява, които не са свързани с религията. Те са прокляти. Това е проклятие. И това са лоши традиции, които само дават загуба на човека, които само може да вредят. Сега има на сватбите, има пълни сватби са с различни традиции, които не са свързани с религия. Медиците трябва да бъдат далече от тези традиции, ляво-дясно да не гледате и да не изпълнявате такива традиции. Много пъти подробно съм ви казал, че тези секретарите, които са за възпитанието и лъжна, които са жените, те също трябва постоянно да повтарят пред техните членове, за да бъдат припазени тези нашите членове. Същото това сме обещали, че няма да бъдем алчни и няма да изследваме на лошите дела, който Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, този човек, който се бои от Аллах и спира на себе си от алчността и от своите мечти, те ще накарат на него, че той да влиза в рая на Аллах, който подготвили Аллах за тези хора. И в този свят даже той ще получи рая и отвъдния свят гаранция има за рая. След това има, че на учението на Корана напълно ще изпълняваме. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам обещание Месия ни е казали, че бъдете да знаете, че вие няма да дигате една крачка срещу Коран учението, срещу учението на Корана. Аз истина ви казвам, че от 700 заповеди, който един заповед не изпълнява, той от своето ръце затваря за себе си врата на рая. И също това е обещание, че неговия Аллах и напратеник на Аллах всички заповеди ние ще изпълняваме всеки ден. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, нашия само един Коран има и един пратеник има, който Аллах е спуснале върху пратеник, своят пратеник. И заради това да изпълняваме Коран заповеди, ние трябва да се опитваме да се трудиме. Също така ние сме обещали, че напълно ще бъдем далече от инат и от гордостта. И истина ви казвам, че на съдния ден по-лош звяр няма никой от гордостта. И това е много опасно нещо. Той казва, че аз съветвам на моят джамат, че да бъдете далече, причистете на себе си от гордостта, защото пред очите на Аллах това е много лошо и грозно. Също така ние сме обещали, ще бъдем смирени и покорни. И който
казале, че който ще бъде покорен и смирен заради Аллах, Аллах Таала ще даде на него Аллах Таала ще даде на него в рая. Всеки ден Аллах Таала ще прави ще качва едно ниво на него горе и той ще бъде в най-високите места в рая, където най-праведните хора са, където най-любимите хора на Аллах. И същото ние сме обещали, че винаги ще бъдем усмихнати и любезни. Всеки Ахмеди трябва това също да знае. И същото ние сме обещали това, че ще прекараме скромен живот. И ако Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали, че ако искате да търсите Аллах, своят Създател, Всевишния, тогава бъдете близо до бедните хора. И също сме обещали, че за религия и уважението на религия и величието на религия ще бъде над нашите деца, нашето богатство, нашата душа. И също това сме обещали, че заради Аллах Таала винаги ще бъдем добри и любезни към създанието на Аллах. Обещание Месия ни е казали, че помнете, че Аллах харесва добрите дела, Аллах харесва добрината и Той иска, че трябва да бъдете добри към Неговите създания. И който имат връзка с мен, помнете, че всеки един от вас може от коя вяра изповядва. Вие с всеки един човек, който може каква вяра да изповядва, бъдете любезни и без различие вършете добрини с тях и да бъдете любезни с тях. Това е учението на Корана и също това е взели обещание от нас, че трябва колкото сили имате, бъдете полезни за човечеството. Колкото има нужди на човечеството и колкото възможно е, тези всички дела, в колкото възможно имате, без някаква личен интерес, без някаква алчност, трябва да бъдете полезни и трябва да помагате на човечеството. И на всеки нуждаещ, който има, трябва да помагате и за техното светския живот и техния духовния живот да помагате. Значи, трябва да помагате на духовен начин също на човечеството и на материален живот или материалния живот също трябва да бъдем полезни и да помагаме, да служиме на човечеството. Там също ние трябва да проповядваме заради техното спасение. Това е отговорността на един ахмедиец. Също това взеле обещание, че заради Аллах Таала ще имаме силна връзка с обещания Месия, в който има съвършен начин изпълнение, който няма в никаква друга връзка. Нето има никъде, който да имаме силна връзка, каквато връзка трябва да имаме с обещания Месия. Неговите всички съвети, всички заповеди и учение заради нашата полза, каквото Той на нас ни е дале за възпитанието, за напредък в религията, това трябва да изпълняваме. Това трябва, нашия отговорността е, че ние трябва да обясниме, който е заради за шариат, който е за примера на Хазрат Мухаммад салалалаху алейхи ва салям. Освен това, ние не може да напредваме, нето ние трябва да бъдем единни, нето ние трябва да провериме, че на миналата година ние на нашето обещание доколко сме изпълнили. И ако имаме някакви слабости, тогава на тази година как трябва да попълниме тези грешки, които сме правили, или слабости, които сме. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали, този човек е от нас, който на нашето учение изпълнява чрез своята сила и със цялата сила изпълнява. Аллах Таала да ни прости нашите слабости, от миналата година нашите слабости и Аллах да ни даде възможност, че на новата година, 2015 година,
ние да прекараме така, че както обещания Месия желали от нас. Амин, сум амин. След намаз ще правам 2 намази джаназа гайб. Един нашия брат мъченик, Мукаррам Лукман Шехзад Сахеб, той е от Гуджранвала, 27 декември след фаджар молитва, след сутришна молитва, стреляли са и убили са на него. Лукман Шехзад биле самия ахмедиец от семейството. Той е 27 октомври 2007 година е станали ахмедиец и влезнали в джамаат. Преди беят мъченик в местните хора е биле много силна връзка е било. Главен председател Султан Ахмед Сахеб е слушали от него за напредък на джамата и той биле приятел с управител, който е биле главен управител. Постоянно слушаше хутбета и слушаше постоянно МТА и това е било, че той е станал ахмедиец чрез МТА и когато станали ахмедиец, много противници са събрали около него и те са оплашили на него. Освен са накарали, че той да срещне с много ходжи, но никой ходжа не може да стои пред него и няма никакви, не може да даде отговор на неговите въпроси. И така също много ходжи и много хора са седнали и той казал, че дайте доказателство, ако джамата им е лъжлив, тогава аз ще отказвам. И ходжата е казали, ние няма да водиме дискусия, само ти отказвай от джамата. И когато той е отказал, че тогава неговия на Лела съпруга Лилинчу с тояги и ходжи и други хора с тояги са били и толкова са били, че той биле пълен с кръв и тя и майката търсила че на своя син казала дайте на мен, когато тя били са толкова много и майката казала че дайте на мен, когато толкова са били и са хвърлили на него едно като тъмно помещение и той също отишъл на Сауди Араб и Судийска Араб са казали, че той е станал ахмедиец, той търсиле ахмедия джамаат и той е свързал с един индиец ахмедиец и той много радвале и тогава той доколко време той живеле в Судийска Араб, той правиле хаджлак също. След 3 години той върнале обратно и 26 ноември 2014 година правили са един конференция за Хатме Набуат, за Хазрат Мухаммад салам. В това конференция ходжите са говорили, че ахмедици трябва да бъдат убити и те не са мусулмани. И тогава много са говорили лошо за джамаат Ахмедия. След това постоянно получили за заплахи от ходжите и от другите. Той отишъл след намаз и някой стреляли и той бил наранен и по пътя преди да стигне в болница, по пътя починале и станале мъченик. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. 5 април 1989 година бил роден и много чист и добър и скромен и смирен човек бил. Вярен на джамата. Сега Гъри Шах Рахман след бед той челе книгите на обещания Месия с цялия интерес. Той много желаеше да проповядва
Това е било като негово хоби. И той казале, че той е моето приятел, който чете книгите на обещания Месия. И казале, тогава ще бъда спокоен, когато на всичките моето семейство да станат ахмедици. Когато той починале, една жена от противниците е казала, че аз съм гледала много голяма промяна, когато той станале ахмедиец. Когато станале ахмедиец, той правише тахаджуд намаз, среднощна молитва. И когато аз му казвах обидни думи, тогава майка е сърдила. И тогава той е казале на майка, тези неща ние постоянно ще слушаме. Каквото казват, ние трябва да бъдем търпеливи. И това майката не е била ахмедийка. И тя Аллах Тала да даде добро място на него в рая. И да даде добро място в рая на него. И на неговите семейство Аллах да даде възможност, че те да стават ахмедици. Амин. Рафик Бат Сахеб е писале за него, че преди смъртта една седмица в Рабва град е дошеле и цялото време е говориле за успеха на джамата и той имаше една тръпка за проповед. И тогава съм водил на него при един приятел и там той е търсиле за доказателства за същността на джамата и той е взеле това и е казале, че аз ще взимам и бързо ще ви върна. Там също най-важно това е било, че той всеки ден четеше на книгите на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, много е напреднале в духовността. Всеки един, който седише с него, имаше много голямо желание за религия. Насър Сахеб Мураби е писале, че Лукман Сахеб първи път, когато той отишъл, той там е бил и той е дълго време седили с мен, още не биле ахмедиец. Той търсише доказателства, но е биле толкова близо до джамата, че в дискусията той мислише на себе си ахмедиец. И в ахмедиец и не ахмедиец различие, който има, той често водише дискусия и въпреки, че той е биле храбър и силен човек, както сме казали, че той е много пъти е бил прибит от бой и много забрани и заплахи. И когато били са на него в джамия с тояги и с и тези, които дъски, където слагат Коран Карим и четат, с тех са били на него, и биле пълен, от всякъде течеше кръв. И тогава един приятел, лекар, скришно му е ликувале. Той казале, че аз каквото съм разбирам, че Лукман Сахеб е бил много постоянен човек и силен човек, никога не е страхувале и притеснявале от тези проблеми. Той е показале от себе си пример на последователите на Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Рана Сахеб от Судийска Арабия пописале, че винаги имале връзка с джамата и неговия, който настойник е биле, на него са казали, че той е много лош и той е казали, че той е станале на верник и той казале, той постоянно прави намаз и 5 пъти намаз. И когато имало е проблем с работата и били са против неговите близки и роднини и тогава пак е биле много търпелив и спокоен, кога един човек, приятел му е казале, че когато той е станале ахмедиец, тогава неговия войчо събрале ходжите и е казале пред Лукман Сахеб и Лукман Сахеб е носиле доказателство за джамата Ахмедия, за ислама и той е доказале чрез хадис, чрез Корана и неговия дядо е казале,
че този момче затворили на вашите усти и не дигате шум, един по един да дадете отговор на неговите доказателства. Никой не е дале отговор. Той е отишеле в събранието и е казале, че аз съм сънувал това всичко, което е случило. Второто джаназе ще бъде на госпожа Шехзад Сатануска, госпожа Сатануска. Тя е от Македония. 19 ноември 49 години тя е починала. Тя е станала Ахмедийка 1995 от Германия. Шериф Сахеб Руски и неговия съпруга Джафар Сахеб са проповядвали и тя е приела. Госпожа покойна нейния съпруг е казала, че 12 години нямаше деца, омъжени са били. Той е писале на четвъртия халиф писмо и Аллах е дале на тях един син и началото е било с трудности и тя е била търпелива и спазвала е своя джама. Преди да стане Ахмеди, тя не знаеше намаз и била е активен член на джамата. Била е постоянно е отишла на намаз център и всичките програми в Иджлас е идвала редовно. Поканила е на хората в къщите. Тези, които местни книги и списания религиозни са чела е. И в Македония нямаме център. Затова, когато е починала е, тогава са накарали да къпат на нея за погребението. Те са не дали на джамата, че те да правят джаназе и сами са правили и нейния съпруг е биле много търпелив, не е карале, може да има голяма кавга тогава. Аллах Таала да даде добро място на нея в рая и Аллах Таала да прости нейните слабости и нейния съпруг и нейните деца. Аллах Таала да даде възможност, че те да бъдат вярни на джамата и да напредват в вярата. Амин. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.